Искам да поговоря с теб. Тая нощ най-малко съм очаквал да видя великия Каравелов. Добре. Щом си дошъл, сядай. Христо, тези дни аз научих за вас. Жалко. Аз бях заповядал да крият от тебе. Много мислих, но реших, че трябва да дойда, трябва да те спася. Мен? Седни. Седни и ме чуй. Имам безспорни сведения. Въстанието е пропаднало. Цяла Тракия гори. Най-добрите ни хора са избити. Така че тази история с Враца е една илюзия. Враца няма да се мръдне пръста. Всички ще се изпокрият по дупките си, щом ви видят. Възможно е. Вие сте обречени. За 3-4 дни ще ви унищожат. 3-4 дни? Това никак не е малко. Христо, аз не се шегувам. Това е сигурна смърт. Да! Така мисля и аз. От тази работа нищо няма да излезе. Ще излезе! Напротив, ще излезе нещо голямо! Винаги съм уважавал твоето упорство, дори когато не съм го разбирал, но прости ми, сега то ми прилича на най-обикновена глупост. Ти наистина ли мислиш, че аз не съзнавам това, което ми казваш? Щом го съзнаваш тогава? Отивам. Въпреки това. Или ако щеш тъкмо поради това. Разбирам. Все пак по-добре би било да бъде от неосведоменост, отколкото... От лудост ли? Лудост, разбира се, да вървиш към собствената си гибел при това с 200 души. Остави ги 200 души! Тук става дума за друго. За каквото и да става дума, то е невъзможно, разбираш ли? Добре, седни и се успокой, бай Любене. Забележи, това вече не съм аз. Няма личност. Има дух. Онагледена абстракция. Униформа. Сабя. Перо на калпак. Аз съм воеводът. Този, когото сте отричали в своя еретичен бяс. Аз съм младият юнак, за когото само сте сънували. Стоян, хайдутина с бялата риза. Майстор Манол, Крали Марко! Но изчистен от тъмната си роля.
храливарко такъв, какъвто бихме го искали. Ох, ако знаеш как ще се появя отгоре, като спуснат от облак, като ангел с перо на калпака. Ние плачем. Ние сме били това, което не сме били. Спира невероятният параход. Избръснатият капитан стои разтреперан. Ние сме пленили Радецкия, чрез Радецки сме пленили Австро-Унгария. Европа! Света! Стой! И ще екне гром! Не! Ангелът възлиза на небето така, както се е спуснал с сабята и перото на калпака. Ще минават години, векове и българите все ще се питат: със своите си ръце ли го убихме? И ще говорят за неземния воевода Ангел. Ето го! Българин! А какъв различен! Не двойствен, не хитър, а хвърковат, възторжен, безразличен към смъртта! Ето го, значи ние можем да бъдем и други! Ние сме били това, което не сме били! Чрез мен България ще се преопознае. Ще бръкне в най-незнайните си дълбини. Да, ще си казват: ние може да сме еретици и неверници, може да отричаме всичко и да предателстваме, но си имаме Ботев. Ще се роди новия мит. Първия български мит без присмехул на подплат. Жив е той, жив е, което писах за Димитра. Ще се прехвърли върху мен. Младежи ще го декламират. Децата ще пеят за тихата бяла вода. А на самия връх паметник. Изпълни се пророчеството твое. Жив си ти, ще пише. Турците са победили и изведнъж се разбират, че няма шега. Градове изчезват, търкалят се глави, еретиците са потресени. И тук може да си отидеш за нищо. Ма тук целият народ може да си отиде за нищо. И се явява един пръв и последен проблем. Да се оцелее, да се отърве кожата. Скрий се! Дълбоко в подземията, в най-неизвестните дупчици се завира еретическата поробена, сама себе си отрекла нация.
Скрий се, колкото може по-дълбоко, колкото може по-далеч, колкото може по-натясно. Не прави хубава къща, не вземай хубава жена, не отглеждай хубава крава. Ако заекваш, заеквай по-силно. Ако куцаш, куцай повече. Това поне можеш, това поне те е познато, котловината и дискретността и липсата на индивидуалност. Ти преди това си ги упражнявал, сега ще те спасят, доведи ги до край. Доведи ги до край тези. И разбира се, никаква обич към авантюристите, месиите, мечтателите, всички уния, които се опитат да се въземат, че покрай тях риска се увеличава. Долу героите! Ако беше се родила в България Жана Дарк, щеше да се остане на сялост. У нас истинският герой е само този, който е успял да се измъкне сух. А другия не само, че не е герой. Той е предател. Край на краищата това сме ние българите. Така сме тръгнали, така вървим. Невярващи, пресмехулни, влушени. Ама има един такъв народ под небето, Бамбашка. Там на Великия световен панир една по-малка барачка с по-различни зверове. Сега какво да я сринем? Да изравним с другите ли? Не ставаме ли обеднители? Не ставаме ли влушители на живота, като искаме да го лишим от един особен цвят? Че може пък в еретизма да е нашата историческа роля. Не сме способни да създаваме. Добре, значи все пак сме създали неспособността да създаваме. Кълта! Кълта! Пак кълта! Винаги кълта! Стига! Христо, чакай! Виж какво, ако искаш наричаме предател и всякакъв, но остани. Ние имаме дарби. Ще работим. Ще пишем книги и статии. Ще полемизираме. Ти до сега не разбрали, че това е безсмислено, това е негодно! Вярно, негодно е! Но само така ще оцелеем. Ще отървем кожите, защото това ни е единствения проблем, да отървем кожите. Как не разбираш, че може би ние с тебе сме най-големите еретици, най-лошите, да оцелеем, да Христо, полемизираме. Аз не мога повече. Мъчно ми е за тебе. Защото няма да има с кого да спориш. Не, просто ми е мъчно. Все едно. Чакай. Аз и преди това съм си го мислил, а може би всичко това не е верно. Кое не е верно? Всичко това, за което говорих. Всичко това и еретизма, и всичко... Ние сме твърде измъчени в своята емигрантска участ, твърде мнителни. Да, всичко това го има. Сигурно го има, но го има и от други народи. Значи тук става въпрос не само за българска, а за човешки черти. Тогава излиза, че цялата тази моя теория е лъжлива. А твоя взрив е безмислена жертва.
Ти си луд. Не, ти или си луд, или си най-жалкият палячо, когото съм виждал. Добре, какво си мислиш? Че можеш да ни поднасяш идеите си. Можеш да ни поразяваш с тях. И когато ние целия си живот сме преустроили според откритията ти, ти изведнъж да се отказваш. На тая игра трябва да се сложи край. С Богом! Христо, Богчето!